Честит рожден ден, дядо! Честит рожден ден, дядо! Честит рожден ден, мили дядо! Честит рожден ден, дядо! Браво! Пускай, мами! Бъди здрав, дядо! Кажи, мами, бъди здрав, дядо! Здрав! Пушек, дядо! Дядо, пожелаваме му да бъде здрав, маме. Да. И кажи много обичам. Много обичам. Кажи обичам те, дядо. Погледни ме, маме, защото ще му пуснем клипчето. Още ли ма? Кажи обичам те, дядо. Обичам. Обичам, мамо. Дядо, маме, сега. Обичам дядо. Те, дядо. Атинка. Кажи, ще го гушкаш ли, дядо, като го видиш? Кажи как ще го гушкаш. А ти, покажи на мама как ще гушаш дядо, като го видиш. Толкова много. Така ли, маме? И гуш? Кажи гуш. Гуш, дядо. Оти на път. После.